Ценни съвети за превенцията на женското здраве получиха дамите във Враца при срещата си с доктор Дионисия Коцуйруба. Това беше и първият от серията разговори, които организира Регионална библиотека Христо Ботев – Враца и фондация Докосни щастието. Те ще бъдат посветени на гинекологичното здраве на жените в различни възрасти. Обществените библиотеки не са места, от които могат само да се заемат книги. Те са своеобразни мостове между хората, информацията и тяхната потребност към получаване на знания. Екипът на Регионална библиотека не спира да работи в тази посока и непрестанно се старае да улеснява достъпа на малки и големи до новите технологии, да ги извади от информационна изолация и да подобри качеството им на живот. Затова с радост се включваме в инициативата, организирана от създателката на фондация Докосни щастието Теодора Игнатова, каза директорът на Регионална библиотека Христо Ботев Силвия Врачовска. Първата тема, с която стартира информационната кампания, беше превенцията при жените в различни възрасти, а присъстващите дами имаха възможността да зададат десетки въпроси на доктор Коцуйруба. Най-често ме питат, имам ли рак, каза докторът. Тя допълни, че жените се притесняват да ходят на гинекологични прегледи. Няколко пъти и лекарите са виновни, че тя е повече притеснена. За мен е много сериозно. Значи, профилактика започва от информация. Най-напред трябва жената да е информирана, да знае за какво става въпрос, да знае какво трябва да направи и по кой начин трябва да го направи и къде може да го направи. И след това тя може да реши къде се ходи и как се го направи. Трябва и преглед, гинекологичен профилактичен преглед. Всяка година или в зависимост на всяка по всяка жена. Докторът даде изключително изчерпателни отговори, съвети и насоки по темите за превенция от заболявания, инфекции и вируси. Тя изтъкна, че добрата информираност по въпросите на превенцията са първата и най-важна стъпка към доброто здраве. Присъстващите на срещата бяха категорични, че тя е била много полезна. Разбира се, такива беседи са много полезни, тъй като има въпроси, които интересуват дамите, но примерно се притесняват да ги зададат и не знаят точно към кого се обърнат. И при едни такива преки контакти вече е по-приятно е, по-отпускащо е, по-полезни са, защото когато се обясни лично от специалист, вече е, как да кажа, по-въздействащо, по-полезно. А и доктор Коцуйруба, тя освен, че е много добър специалист, тя е явно много добър психолог, умее да предразположи пациентите. Идеята във Враца да се провеждат срещи за превенция на женското здраве се родила още миналата година, каза Теодора Игнатова, почетен консул на Република България в Демократична република Конго. Когато дискутирахме и я запознахме с доктор Дионисия Коцуйруба, която идваше в България на лични посещения, така възникна тази идея. За самата нейна практика в България и специално в град Враца, идеята започна от това, че фондация Докосни щастието се занимава и с здравеопазване и бихме искали така да донесем възможно най-иновативните, различни, приятни дори решения, ако мога да кажа, в тази област. Присъстващите на срещата жени успяха да си запишат и първите часове за прегледи в новооткрития във Враца кабинет, в който ще консултира доктор Дионисия Коцуйруба.